След като изгърмя пирамидата Бетел, попитах колко от вас биха се включили в безплатен уебинар на тема финансова грамотност и възможности. Казах, че ако има интерес от поне 25-30 души, ще го организирам и знаете ли какво? Интересът се оказа много по-голям от очакванията ми. И така вече е решено. На 12 януари неделя от 18 часа ще направя този едночасов уебинар. Той ще бъде напълно безплатен за всички вас, които коментирахте, както и за всички останали желаящи, които искат да се присъединят. Ще се срещнем в Google Meet, така че имайте предвид следното и да сте подготвени. Ако ще участвате от телефон, трябва да имате приложението Google Meet. За всички, които използват Android, най-вероятно вече го имате по подразбиране инсталирано. Ако използвате iPhone, може просто да го свалите бързо от App Store. Всички, които използвате лаптоп или десктоп, просто следвайте линка и той ще ви отведе към срещата. За да мога да се подготвя и да знам колко души ще участват, направих лесна регистрационна форма. Ще намерите линка директно в профила ми под снимката. Като се регистрирате, ще получите на имейла си линк за достъп до вебинара, заедно с напомняне за деня и часа. Ако пък предпочитате, просто ми пишете едно лично съобщение и ще ви изпратя линка за регистрация. И разбира се, свободно може да споделяте с приятели, които мислите, че биха имали интерес към този вебинар. Подготвил съм няколко много важни теми за финансова грамотност и за бизнес възможности, особено след случилото се с Бетел. Ще имаме и време за въпроси и отговори накрая. Не забравяйте да се регистрирате, за да получите линка за достъп. Ако имате някакви въпроси, пишете ми. Пожелавам ви весело посрещане на новата година и ще се видим на 12 януари в 18 часа на безплатния вебинар. Не забравяйте да ме последвате.